Brawl Stars Hero, а това е моето най-ново видео. И здравейте хора! В това видео ще говорим за новият Brawl Stars апдейт, в който се добавиха много неща. Ще започнем от скиновете. Първо, този апдейт е SpongeBob апдейт на SpongeBob тематика. Brawl Stars направиха това, между другото, им е може би втората колаборация, която правят. Първата колаборация беше с Paris Saint-Germain, а това е втората колаборация с SpongeBob. Имаме ужасно много неща. Предлагам да започваме с новите скинове, които са, ще кажем първо, трите Battle Pass скина, които са Sepia Mortis, който е Epic скин, розовия Sepia Mortis, който отново е Epic скин, и синия Sepia Mortis. Сега ще започнем и с безплатния скин, който може да се вземе безплатно с Krusty Cash, която е новата валута в този евент. Krusty Cash ще играе може би нещо ролята на джемове. Този скин е безплатен, а този скин, за който говоря, е SpongeBob El Primo, който е Mythic скин и е безплатен. Другите скинове са Plankton Dariel, Sandy Jessie, Mr. Crabstick и Patrick Buzz. Plankton Dariel е Epic скин, Sandy Jessie е Super Rare скин, Mr. Crabstick е Super Rare скин, а Patrick Buzz е Epic скин. Сега ще започнем и с SpongeBob Power Ups. Може би си спомняте, че преди няколко сезона Brawl Stars бяха добавили сезон с мутации, където различни бролери получаваха различни мутации, които ги правеха по-силни. И като цяло това нещо е същото и с тези SpongeBob Power Ups. Така, започваме с първия SpongeBob Power Ups, който е Краби Пети. Той е за... само да погледна, мисля, че беше за танк бролери, точно така. Келп Сода е за support бролери. После идва Chunk Balls, който е за Damage Dealer бролери. После идва Clockwork Clarinet, който е за Marksman бролери. После идва Bubble SpongeBob Power Ups, който е за контролер бролери. После идва Spatula, който е за Assassin бролери. После идва Doodle Pineapple, който е за Artillery бролери. После и като цяло май свършиха. Да, това са всички SpongeBob Power Ups. Сега ще обясня за какво точно се използват тези. Не всъщност за какво точно се използват, ами по-скоро откъде могат да се паднат тези SpongeBob Power Ups. Тези SpongeBob Power Ups могат да се паднат от новите кутии, които много приличат на кутиите, които ви дават в Макдоналдс. Макдоналдс? Какво казах? Макдоналдс ли? Добре, това е малък фейл. Това не трябваше да го казвам. Няма значение. Да, разбрахте ме. Като тези кутии може да ги взимате от магазинът на господин Рак. Като цяло това е всичко. Също може да ги взимате и в, примерно, бъндъл с някакъв нов скин и Hypercharge. Тези SpongeBob Power Ups могат да се апгрейдват. Тоест, има SpongeBob Power Ups, примерно Краби Пети,
който е за танк бролери, е на първи левел. После на втори левел не си променя функцията, ми става по-силен SpongeBob Power-Ups и си променя и името. Jelly Patty. И после вече Jelly Patty става на трети левел и се казва Patty Palette. Като цяло това е с SpongeBob Power-Ups. Могат да стават на по-висок левел, като максимум левел, който може да достигне един SpongeBob Power-Ups е трети левел. Сега ще говорим за Кръсти Краб. Това е магазин на господин Рак, откъдето, ви казах, че може да си вземете бъндъл, откъдето да ви се падне SpongeBob Power-Ups. И оттам може да отключите и SpongeBob El Primo. Безплатно. Също получавате едни пари, като играете различни модове. Тези парички ще ви трябва да си купувате различни оферти от магазинът на господин Рак, който се казва The Krusty Krab. Supercell са и добавили и различни модове, нови модове. Jellyfishing. Ако искате да ловите медузи, това е вашия мод. Мен този мод ще бъде нещо като Brawl Ball. Не като Brawl Ball, по-скоро като Gem Grab. Няма да е различно, според мен горе-долу ще е това. Горе-долу това видях от Brawl Talk. Няма да е нещо впечатляващо, но все пак, ако харесвате SpongeBob и обичате да ловите медузи, това е вашият мод. Следващия мод, който са добавили Supercell, е Thrill Showdown. Това ще бъде много як мод според мен, много готин мод. Ще се забавлявам много лично на мен, защото аз имам най-много победи на Soul Showdown в акаунта ми. И Dual Showdown също, 3 в 3, не ги обичам толкова тези модове, не знам защо. Като цяло ще бъде много готин, защото с моите приятели ще мога да играя на този мод. Винаги се случва така, че да не играем с моя друг приятел, заради главната причина, че просто няма Thrill Showdown. Но ето, че добавиха. Благодаря ви, Supercell, ще играя с удоволствие този мод. Ако все още не сте загряли какво е Thrill Showdown, мисля, че очевидно това е като Soul Showdown, но просто в отбора ти има още двама души. Това е. И сега, много уважаеми гости, пристига мигът, в който трябва да ви съобщя, че са добавили нов митик бролер. В момента ще ви излезе на екраните, това е новия митик бролер. Видях го какво прави на трейлера. Тази мишка не ми изглежда толкова силна, но все пак знам, че всички митик бролери или легендарни бролери още в началото, когато ги добавят, се оказват много силни и хората просто си дават всичките парички, разбираш ли, в началото, за да могат да хванат този първоначален момент, когато бролерът ще е много силен. Защото след това, когато вече бролерът бъде премахнат от шопа, моментално ще го нърфнат. Както обичат да правят винаги Supercell. Защото спонтанно ще осъзнаят, че този бролер е много силен. Да. Те със сигурност нарочно не го правят такъв. Не. Те са невинни. Това е маркетингова стратегия. Просто не се връзвайте, хора. Няма смисъл. Буквално този бролер ще бъде силен за 2 седмици и после ще си върне оригиналната сила. Това е всичко. И сега идва и легендарния бролер. Тук имам усещането, че този бролер
до края на своето съществуване ще бъде толкова силен, освен ако не го напнат. Защото този бройлер изглежда много готино. Бие доста демидж. И се надявам наистина да бъде толкова силен, колкото изглеждаше на клипа в Brawl Talk. Това са всички нови хайперчарджове. Хайперчарджа на Мортис, хайперчарджа на Тара, хайперчарджа на Сквик, който виждате, хайперчарджа на Поко и хайперчарджа на Нани. Това са всички хайперчарджове. Това пък са всички скинове, които ще добавят в играта. Хелоуин скинове, зомби скинове и така нататък. А сега, хора, вие може да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео или да пишете долу в коментарите какво смятате за този сезон. Ще бъде ли толкова добър, колкото всъщност изглежда? И за сега, чао и до нови срещи!